на YouTube. Сега тук сме с Никола Рачев, Евентик и снимаме. Къде си, бе? Здравейте, потребител на YouTube. Сега снимам с Валентин Ленков и тя мисля да настъка мулката. Къде си? Аз съм на орния завой, острия, леко карам. Чакай, аз ще влеза опита да видя какви коли има тук. Има я онъс дете за дрифта, има я и формулата. Но монстър ли? Да. Чай, вето питат и да работи с мене колата. Готово? Да не вземеш формулата. Излезе ли? Да. Ай, тръгваме. Ей, ти па си стъс ли? Тука може ли огрешна посока? Знае, айде да пробвам. Може. Ай. Ей, тата ги блъска ли? Да. Ама и ще дрифтим след това. И само една обиколка на грешна. Тя моята е за дрифт, аз не съм я правил да вари много. Ти ма настигаш. Ама иначе на спид не можеш. Къде си, бе? Абе. Къде? На оне шареници. Бам, блъсна го шареници. Да блъсни го и ти, бе. Матко е, гледа там вътре. Има пушка. О, май гъд. Маша. Аз бързо. Аз отивам да си. Отивам опита. То и аз съм учител. То не ми дава опита да влезе. На мен. Аз съм про влезе в плета. Ча сега влязох. Нещо се бъгна. Айде да върнем папката. Матко. Чакай, че се бъгна, аз ще излеза. От цяла игра. Зрители, извинете, че излизам. А? Не снимам сега от фрапса, бе. Снимам от таба. Ей ти, хора, ако тея събачки, Ей, човек, я излези пак влез, че те смениха сървъра, май. не искат да ме. Не на мене, да я. Ти у кой си? Рали Крос GTI? Не, аз съм монстър. И аз сега ще влеза в монстъра, значи. И бахи стабилни. Монстър Дрифт сървър, нали у него си? О, супер! Няма и кикбан. Ту е як сървър. Аз ще смена пистата сега. Ще я пусна да е на голяма. На унъс. Махни се! Това е напитка. Добре, айде махни се, че снимаме. Айде бързо, до 3. Няма да говоря. Ама ще заключа иначе. Айде, Илат. Колко аз стиям набързо до спалня. Айде, връщам се. Аре, аз тръгвам. Пак. Ти къде си, бе? И аз коя кола съм аз? С тъс. Неща тъс, бе. Аз ще смена сега пистата. Ще избера тъс кола. Чакай, как беше да се сменя пистата?
Обаче аз съм забрал как. Аз съм с шосейните гуми, ти къде си? Чак аз ще да си тура рали кроса. Къде си, бе? Добре, бе, чакам те. Ай, тръгвай. Де ме блъскаш, та бия. Че тук е за дрифчета, а тук не е за блъскане. Шакара ми ли огрешна? Ало! Къде си, огрешна ли шакара ми? Не, аз карам направо. Окей. Аре, аз те чакам на L0 флагчето. Тук има някакъв, ще го пусна на мамини, къде си? Къде си? На правата почти. Ти за коя права мислиш, че ти говоря? Тук малко ще намалете. Карам с 10. Бау. Чакам го пътър, човека, само взе. Трябва да раздирам убив, кой този? Аз. Аз не съм си пуснал да гледам ти къде, кой и къде. Там дали ще мога да направя дрифт, че не съм правил давно. Не, те не са ми таки с гумите, няма. Аз карам с двете и къса, на толкова пука за така. Хора, пробвайте си, Аз взема на скула, тята с не става за ръли. Тръгвам! Моята баща, аз с нея. Ти с коя си, бе? Като му дете. Ама ти с рали кроса ли си? Не, аз съм с голфа. И бая го късам къде сте. Аз не бях с голф, аз бях с... Малко превиших скоростта, дотка на линията й. Къде? Аута. Бега тук. Ще ги гърбим ли? Аз па ще ги гърбим ли? Огрешна ли ще караме? Паша, гърби се. Чакай, ме намали малко. Аз съм с 110. Аз съм блъсна тяло. Ти укриви ли с аз, да? Да, я по колата, бой. На две гуми се дигнах, добър съм, ей. Ай да минем тука да видим на кой ще закъса. От края, ела тука, бе. Как е малко да се върна, как е баща? За малко. Снимам, няма, махни са бой. Малко идва, бе. Хайде мълчи. Аз си виждам някъде пастели. Да, знаеш къде са успалнята? Успалнята ли търсим, няма. Работа по среда, да, колко ари, бе? Дойде ли тука? Ари да ще минаваме ли? Ама ела тука. Да, само ще мъда тука. Ари, бе, човек. На старт тръгваме. Ма няма да за състезание. 3, 2, 1. Бега тука. Не
si, bе? Evo je čkotinka za put. Da ta čakam li? Majko, tukaj izjadih някакъв човек. Ето с бялата беше пред мене, пък аз го изядох. Ама сега тук па той ме изяде. Ще ме блъскаш. Боля, не можа мини човек. И ти ли го минал, бе? На мене на грешна посока ми е по-трудно, защото съм свикнал на пътя от другата страна. Преобърнай се на завоя. 2 пъти, ама обърни, чакай да дигна колкото моя спид. Майкъл с 200 човек на 5. Колата ти престана пораби. И да, бе. Виж ти. Няма къде си къде. И дай колка. Чакай да дойде тук да се видя със страничната. Яка? Чакай, аз ще дойда и аз опита. Ти опита ли си? Не, аз нещо, брат. Кефи ли та количката? Айде да отидем да събим село, както принцип да сигурно. И аз съм не от тук да си оправя колата. Готово. Е,